красива фраза и мелодика и сега наобратно. Добре. И сега започваме бавно дишане с диафрагма, където при издишането искам да се чува едно плавно, красиво съскане. Чуйте го внимателно. Готови ли сме? Айде бавно, да успокоиме. Да. Някои издишаха изведнъж. Ще ви кажа защо. Много често имате някоя песен, примерно, която изисква напрежение бързо и в последния момент изисква тялото да се успокои, да се овладеете. Имате ли такива песни? И много е трудно в последния момент. Да. Готови ли сме да започнем с песента? Да, и аз така мисля. Аз ще ви раздам сега по едно листче. Мисля, че се раздвижихме. Който не знае текста на песента. Аз също. Да. Някои представители. Я да видим. Както не стигнат ще, имате си. Не се притеснявайте. Вие го знаете. Има ли някой тук, който да? Разбира се, смело казвам, че няма проблем. Да. Разбира се, оставете каквото искате, яки, да. Сега. Заповядайте. Браво! Страхотно! Я да питам, за да няма някой, който така да го ощетя. Знаете, че песента, които ние познават, примерно тези, които са запознати и се работят в нежната част, ако желая някой да солира, веднага може да каже. После. Сега, какво правим? Първо ще уеднаквим текста в ритъм, без да пеем. И финала на песента ще я направим с жестомимичния жест. По-голямата част от вас знаят, че тази песен е специална, защото е направена